Предаден на смърт Девид Уилкерсън, 29 март 1999 година В деня на Петесетница апостол Петър заяви пред множествата в Иерусалим. Исуса Назарянина, предаден според определената Божия воля и предознание, вие растнахте и убихте. Деяния 2, 22, 23 Какво имаше в предвид Петър, казвайки това? Един градски речник превежда думите му последния начин. Исус беше оставен на враговете, предаден на спърт според определения Божий план. Какво странно необяснимо действие от страна на предполагаемият любящ небесен отец? Бог умишлено предаде сена си на смърт. Всяка що е нарочно заведе Исус в ръцете на най-жестоките му врагове и каза «Ето, моят син, правете с него каквото искате». После застана от страни, без да прави нищо, за да им попречи да го убият. Що за предопределен план беше това? Защо Бог трябваше да предава собствения си възлюбен син на смърт? Петър не дава отговор в следващия стих. Понеже не беше възможно да бъде държан той от нея. Деяния 2.24 Бог знаеше, че беше невъзможно Исус да бъде държан за винаги в лапите на смъртта. Ето защо той не виждаше никакъв риск в това да предаде се на, на смърт. Той знаеше, че Исус щеше да излезе от гроба като славен победител над смъртта, възкресен чрез животворната сила на Святия Дух. Важно е обаче да разберем времената, в които Петър изговори тези думи. Преди Голгота смъртта беше най ужасяващото нещо за хората. Тя беше все още под владение на дявола, под негово власт и господство. По тази причина смъртта беше страшен враг. Бог знаеше, че тази сила на смъртта трябваше да бъде разрушена. И ето защо той предаде сина си на смърт. За да унищожи чрез смъртта тогава, който има властта на смъртта, си реч дявола. Евреи 2.14 Бог желаеше да премахне живото на смъртта, да разруши властта на сатана над смъртта веднъж завинаги. за винаги. Затова той позволи Исус да слезе в смъртта, за да я обесили. Когато Исус беше положен мъртъв в гроба, сатана и неговете орди ликуваха, те си мислиха, че бяха спечелили окончателната битка. Но през цялото време Божият предопределителен план беше в действие. Един план за възкресенски живот. Господ изпрати своя святи дух долу, в самите недра на смъртта. И там духът съживи Исусовото тяло, възкресявайки го от смъртта. После нашият благословен спасител излезе от гроба, направо през огробния камък. И той се върна с това свидетелство. Бях мъртъв и ето, живее до вечни векове и имам ключовете на смъртта и на ада. Откровение 1.18 Христос казва тук: Аз съм този, който притежава вечния живот. Бях мъртъв, но вижте, аз съм жив сега и завинаги. Аз държа в ръцете си ключовете на живота и смъртта. От момента, в който Исус излезе от затвора на смъртта, той стана възкресението и живота. И той го направи не само за себе си, но и за всички, които щяха да повердат в него от този ден нататък. Той ни е донесъл възкресенски живот, който е отвъд силата на смъртта. Ето защо вече няма причина за един християнин да се страхува от смъртта или да изчита за враг. Нашият Господ е извоювал пълна победа над нея. Когато Бог възкреси, като развърза болките на смъртта. Деяния 2.24 ако си приел Исус като Спасител и Господ, тогава Той живее от теб като могъща мощ на възкресенски живот. И същата възкресенска сила, която го изведе от гроба, ще подкрепя и теб. Или за себе си не познавате ли, че Христос е във вас? 2 Коринтени 13.5 Ти притежаваш у себе си всичко, което е у Христос – могъща животворна сила, която Сатана не може да разруши. Павел ни казва, че ние също сме предадени на смърт, както беше Исус, нашия Господ. Апостол Павел пише, Защото ние живите винаги сме предавани на смърт, за да се яви живота на Исус в нашата смъртна плът. 2 Коринтияни 4.11 Когато Павел казва, защото ние живите, той повтаря думите на Исус от Откровение 1.18. Ето, живее. Павел говори тук за християни тези, които уповават на Христос и имат Неговия живот, пребъдващ от тях. Въпреки това, какво всъщност казва Павел относно нас в този стих? Той ни казва, че ние също сме били предадени на смърт. Точно така, както отец предаде сина си на смърт, така той предава и всички, които са в Христос. Бог води всеки един от нас за ръка до самите порти на смъртта и казва Ето смърт, вземи и този. Прави с него каквото искаш, и в този момент Божията ръка не е вече такава, която защитава. По-скоро тя ни въвежда в самите лапи на смъртта. Защо Бог прави това, питащи? Прави го по същата причина, поради която предаде собствения си син на смърт. Той знае, че смъртта не може да ни задържи. Богата и скръпта на смъртта не могат да ни погълнат или унищожат. Ние притежаваме у себе си животворна сила, много по могъща от смъртта, която сила е живота на самия Христос. Бог знае, че за нас не съществува риск, точно както беше и с Исус. И Той има предопределен план за нас, точно както имаше за собствения си син. Този план ще спечели за нас най-голямата победа, която някога сме познавали. При все това тази победа може да бъде завършена в нас единствено чрез смърт. Павел ни предупреждава. Ако имате възкресенския живот на Христос у себе си, Бог ще ви потапя в смъртта всеки ден от живота ви защото ние живите винаги сме предавани на смърт. 2 Коринтияни 4.11 Апостол добавя, както е писано, убивани сме заради тебе цял ден. Считани сме като овце за клане. Римляни 8.36 Гръцкото значение тук е, всеки ден сме предавани на смърт. Накратко, Павел казва, всеки ден аз се изправям пред нова смъртна ситуация. Моля ви да разберете тук, Павел не говори за физическа смърт. Той говори за онази смърт, която ни спохожда всеки ден от нашия вървеж с Христос. Когато той заявява «Аз всеки ден умирам» 1 Коринтени 15.31, той има в предвид всякакъв вид беди, страдания, гонения, опасности и скърби. Всъщност Павел казва «Ние, които имаме у себе си Христовия живот, постоянно преминаваме от една смъртна ситуация в друга, всеки ден някое ново изпитание, криза или гонение се стоварва върху нас. Затова, ако ти имаш у себе си живота на Божия син, очаквай да срещнеш някакъв смъртна опасност всеки ден от живота си. Всеки ден, когато приятелите на Павел го виждаха, той беше в беда. Благочестивият апостол Павел беше пълен със святия дух, знание и откровение. Той се молеше усърдно и ходеше всеки ден в интимно общение с Исус, при все това той призна, че беше постоянно нараняван, клеветен, мразен, обиждан. Говориха клюки по негов адрес, нападаха характери му, опозоряваха името му. И освен всички тези душевни страдания, той беше измъчван от демонични сили. Претърпяваше коробокрушения, беше удрен, бит с камъни. Павел страдаше толкова много и толкова често, че дори и духовните му деца се чудеха, защо той непрекъснато търпеше трудности и гонения. Всеки път, когато го виждаха, или лицето му беше насинено, или имаше щупене кости, или пък тялото му беше покрито с белези. Те не можеха да се сдържат и да не попитат духовния си баща. Къде са Божите обещания за теб, Павле? Ти проповядваш, че Бог защитава и избавя. Защо това не става с теб? Защо всеки път, когато идваш да ни видиш, сърцето ти е толкова наскърбено? Те си мислеха, че Павел беше виновен за някакъв грях. Разбира се, това нараняваше Павел дълбоко. Ето един мощен, искрен проповедник на Божията благодат и освобождение и навсякъде където се обърнеше, той беше наскърбяван и хулен. Накрая клетвите станаха толкова болезнени, че в писмото си до Тимотей Павел изплаква. Всички фази са срещу мен. Аз основах всички тези църкви, отгледах техните водачи, но сега всички те са се обърнали срещу мен. Апостол отказа, че му беше останал само един приятел – Унисифор, който не се засрами от оковите ми. 2 Тимотей 1.16 Павел казва за приятеля си – този човек не се срамува от моето затваряне. Той проявява разбиране, вместо да се мисли, че има някакъв скрит грях в живота ми. Павел казва също, че беше насърчен от група вярващи, които – Състрадавахте с мен в оковите ми. Версия Кинг Джеймс. Евреи 10:34. Той каза: Тези хора чувстват това, което аз чувствам. Защо всички тези хора подкрепяха Павел в трудностите му? Поради това, че самите те бяха опозорявани с хули и оскърбления. Съучастници с тия, които страдаха така. Стих 33. Тези вярващи бяха станали съучастници в страданията на Апостола, защото същите неща, които се случваха на Павел, бяха се случили и на тях. Те не можеха да гледат на неговите дълбоки нещастия и да го обвиняват, че е под осъждение заради грях. В край на краищата те бяха претърпели същите укори. И те състрадаваха на Павел. В противен случай трябваше да поставят под въпрос собствената си духовност. Аз познавам един дълбоко духовен служител, който години наред търпеше сатанински удари и преследване от други вярващи. Всеки път, когато го виждах, той ме молеше да се моля за него относно трудностите му. Аз приемах с радост. Но с течение на времето, когато неговите проблеми продължаваха, аз започнах да се безпокоя. Накрая го попитах директно. Не разбирам защо винаги си толкова измъчван. Защо сякаш си постоянна мишена на демоничните атаки. Ти си един от най-благочестивите пастори, които познавам. Ти си приятел с Господа, винаги се молиш, постоянно изучаваш Словото Му защо той позволява да претърпяваш тези постоянни трудности. Не можех да не си помисля. Аз също имам притеснения и лоши времена, но не и през цялото време, както него. За момент аз поставих под въпрос духовността на този човек, но сега знае защо този благочестив служител бе ежедневно предаван на смъртни ситуации. Това беше така, защото той беше пълен с възкресенски живот. Бог искаше да го използва по мощен начин, затова той продължаваше да го предава на спърт във всяка област на живота му. Той искаше да не остане нищо, което щеше да възпрепятства чудесното изявяване на Христос в него. Ето защо Павел беше предаван на смърт ежедневно. Затова той беше нараняван, клеветен, преследван, ограбван, затварен, коробокрушенец, злословен, мразен, погрешно разбиран. Сатана беше решен да унищожи свидетелството на живота в него. Той знаеше, че предстоеше да изгрее велико изявяване на Христос в живота на Павел. Какво точно означава, че ние също трябва да умрем? Павел казва, че ние сме предадени на смърт, за да се яви на тялото ни живота на Исуса. 2 Коринтени 4.10 Бог ни въвежда в смъртни ситуации, така че Христовия живот да бъде разкрит на другите. Апостол отказва също защото струваме се, че Бог изложи нас, апостолите, най-последни, като човеци осъдени на смърт, защото станахме показ на света, на ангели и на човеци. 1 Коринтени 4.9 Казано просто, когато праведни свети, изпълнени с Христовия живот, са водени към смъртни ситуации, това никога не е личен въпрос. Писанието казва, че ние сме изложени пред погледа на три различни същества – ангели, демони и хора точно сега може би се борите в лапите на смъртта. Врагът е застанал срещу вас, докарвайки нещастие след нещастие, сковавайки ви от страх. Понякога може би се чувствате абсолютно сам в своята борба. Но вие не сте въвлечени в някаква тайна война. Вашата борба не е в някой тъмен ъгъл. Напротив, три групи същества ви наблюдават с голям интерес. Наблюдават ви демони, наблюдават ви англи, наблюдават ви и хора. И всички те се чудят, как ли ще реагира на своите неприятности този Божий слуга? Защо са всичките тези спектакълни неприятности? Защо трябва да преминаваме през тези смърти? Какво цели Бог с това за нас? Нашият Небесен Отец знае, че определени неизкупени области в живота ни възпрепятстват пълното изявяване на Христовия живот у нас. Той познава препънките ни, страховете ни, амбициите ни, страстите ни и всичко, което спира пълното изявяване на Исус. Затова Той позволява да бъдем поставени в смъртни ситуации, за да освободи сърцата ни от тези пречки. Размисли върху следните примери. Ако твоята пречка е страх от човек, Бог може да доведе в живота ти някой, чето присъствие те парализира от страх. Всичко, което този човек казва или прави, увеличава страха ти, докато стане непоносим. След време ти започваш да се чувстваш изтощен, недостоен, без никаква сила да продължиш аз съм виждал такъв страх да причинява физическа болка на Божиите свети. Някои от тях са стигали до задушаване поради страшния човек в живота си и буквално са оставали без дъх. Откъде идва тази страховита диктаторска личност? Защо Бог допуска такъв мъж или жена да се забърка в живота ти? Това става, защото твоят небесен баща те предава на смърт. Той ти казва, твоят страх от човеци възпрепятства скъпоценния поток на Христовия живот в теб затова той не може да произведе живот в другите. Този страх в теб трябва да спре. Ти трябва да умреш за него. Може би ти викаш към него, Господи, изкарай ме от всичко това. Но Бог отговаря, не е. Аз ще позволя на смъртта да извърши делото си. Аз съм подредил всичко това, защото ти ще бъдеш отведен на смърт. Ако твоята пречка е амбициозност, Бог може да отвори пред теб една изключителна възможност тя може да бъде едно толкова очевидно и обещаващо благословение, че не би могъл да го пропуснеш. Може да бъде дори най-големият и амбициозен проект на живота ти. И Бог ще те допусне да се възползваш от нея, докато си мислиш, това е, най-после получих своя голям шанс. После Господ ще допусне цялото до това нещо да се срути до основи. Накрая ти ще стоиш сред развърлените на мечтите на твоя живот, плачейки. Господи, аз си мислих, че този план е по твоята воля, Мислих си, че имам благоволението ти. Аз те молех усърдно за него, ти ми го даде най-накрая. Как може да допуснеш всичко това да се провали толкова безнадежно? Ти си бил предаден на смърт. Провалът на твоя проект е предназначен да бъде смъртта на твоята амбиция. Смърт за всичко, което задържа изявяването на Христовия живот в теб. Твоите пречка могат да бъдат и невероятни откровения, които получаваш от Божието Слово. Може да попиташ, как може едно свеже откровение някога да стане пречка за някой, който обича Исус? Повервай ме, това се случва на много посветени последователи на Исус и може да се случи и на теб. Един ден може да се наслаждаваш на новите истини, които са ти били открити. Дълбоки доктрините се изясняват повече от всякога. И увереността ти расте, защото постоянно прилагаш всяко ново откровение в своя вървеж с Господа. Ти си толкова сигурен за твоето място в Христос, че си мислиш. Най-после открих библейските принципи, как да водя изцяло победоносен живот. Тогава, изведнъж, без никаква явна причина, душата ти е поразена от суша. Много скоро твоята радост и увереност дават място на чувството на слабост и безполезност. Необяснима депресия изпълва душата ти и всеки ден се превръща в робство за теб – Писанията, които доскоро ставаха толкова живи в сърцето ти, сега са като затворена книга. Вместо да получаваш откровения, ти си чудиш дали някога ще научиш отново нещо. Мислиш си, не мога да открия смисъла дори на най-ясните пасажи от писанието. Не мога да чуя най-обикновеното слово от Бога. Сигурно съм духовно невеж. Проблемът не е в твоя интелект. Ти си предава на смърт. Твоята сухота е предназначена да ускори смъртта ти към всяка увереност, в твоята плод. Тя е смърт към склонността ти да се хвалиш с дадените ти откровения, вместо да получаваш радостта си от Христос. Истина е, че всяко откровение има тенденция да произвежда гордост. Точно това е причината, поради която Бог даде на Павел трън в неговата плът. Той въздържаше Павел от хвалене поради многото му велики откровения. Бог искаше неговият верен слуга да остане смирен във всяко нещо. Целият този процес на необходимостта да претърпяваме смъртни ситуации може да изглежда жесток. Без съмнение, той е един от най-болезнените аспекти на вървежене с Исус. Но ако позволим на смъртта да завърши делото си в нас, собственият възкресенски живот на Христос ще потече свободно от нас. Ако от друга страна се съпротивим на работата на смъртта, ние никога няма да имаме Христовия живот в нас. Когато говоря за умиране към нещо, аз просто имам в предвид, че нещата, за които в кавички умираме, нямат вече власт над нас. Когато умираме към нещо, без значение каква е била пречката, тя губи властта си над нас. Тя вече не е нашият експлуататор, вече не е източник на разрушение за нашия ум или дух. При все това християните реагират различно, когато Бог ги предава на смъртни ситуации. Мнози мърморят и се оплакват те викат към Бога. Господи, изкарай ме от това, стига и толкова. Всичко това е твърде много за мен, за да го понеса. Други започват да вярват, че Бог ги изоставил. Те се чудят, къде беше Божията освободителна сила, когато най-много се нуждаех от нея. Защо Той не изпълни словото си към мен? Неговите обещания не действат. Но във всяка смъртна ситуация, която преживяваме, Бог знае, че с нас не е свършено. Той знае, че ние няма да останем в смъртта за винаги. Смъртта, която ще преживеем, не може да ни задържи или разруши. Божественият план на нашия баща е святият му дух да ни изведе от нашия изпит като победители пълни с възкресенски живот. Казано просто, нашите смъртни ситуации са предназначени да сложат край на определени лични борби. Нашият баща ни води до мястото, където осъзнаваме, че трябва да зависим от Христос напълно. В противен случай, никога няма да се справим. Той иска ние да кажем, Исусе, всичко е безнадежно, ако ти не ме избавиш. Аз оплувавам на теб да извършиш всичко. Павел преживя този вид смърт. В един момент от живота си, той спря да търси освобождение от своите смъртни ситуации. Аз съм сигурен, че в първите дни от вървежа си с Христос, той претърпя ужасни времена. И както повечето от нас, сигурно се си надявал, че ако само можеше да се довери достатъчно на Господа, той щеше ще да бъде защитен от всякакви неприятности. Например, когато Павел беше хвърлен в затвора за първи път, той сигурно е викал за освобождение. Господи, отвори тези врати и изкарай ме от тук за доброто на Твоето благовестие. Подобно и неговото първо коробокрушение, вероятно изпитва вярата му сурово. И първото му биене може би го е карало да постави под съмнение способността на Бог да спазва Словото си. Господи, ти обеща да ми защитаваш. Не разбирам защо претърпявам тази ужасна беда. Но нещата просто продължиха да се развиват все по-зле и по-зле за Павел. Писанието почти не дава доказателство, че някога апостола получил освобождение от своите неприятности. Аз вярвам, че при второто си коробокрушение Павел сигурно се е мислил, знам, че Господ пребъдва в мен. И за това той сигурно има причина, за да допусне това изпитание. Той ми е казал, всичко съдейства за добро на тези, които любят Бога и са призвани според Неговото намерение. Ако това е начинът му да произведе велико изявяване на Христовия живот в мен, нека бъде така. На повърхността или на дъното, животът ми е в Неговите ръце. По време на третото си корабокрушение, Павел сигурно е казал, Погледнете ме всички вие ангели в славата. Погледнете ме всички вие подли демони от Ада. Погледнете ме всички вие християни и грешници. Отново съм в дълбоките мрачни води, в самите лапи на смъртта. Аз съм на показ, на всички вас, за да гледате. Искам всички вие да разберете. Бог знае, че смъртта не може да ме задържи. Той ме е казал, че няма да съм вечно тук и затова аз не се предавам. Аз няма да питам, моя Господ, защо съм изпитван по този начин. Аз знам, че тази смъртна ситуация ще свърши, донасяйки голяма слава на Него. Затова всички вие, които ме гледате, вижте как вярата ми става чиста като злато. Искаме се да можех да срещна Павел в последните зрели дни от вървежа му с Господа. Щях да го попитам. Братко, какво те пазеше от обезкуражаване, от отчаяние, от отказване? Ти беше постоянно атакуван, потискан от всички страни. Вярвам, че Павел щеше да отговори. Да, аз бях атакуван, но това не можа да ме наскърби. Но ти писа, че толкова често си бил объркван в своите изпитания, бих казал аз. Вярно е, но нито веднъж не се отказах от отчаяние, щеше да отговори той. Ти беше също гонен повече от всеки друг. Да, но Господ никога не ме изостави е през това време. Често ти беше събарен от немощи, от притеснения. Така е но нито едно от тях не ме унищожи. Днес Павел заявява пред целия свят. Огнетявани сме от всякъде, но не сме отеснени. В недоумение сме, но не до отчаяние. Гонени сме, но не оставени. Повалени сме, но не погубени. Второ Коринтени 9 Той искаше Божите хора да знаят. Всичките ви неприятности са лека, временна скръп и те произвеждат във вас една вечна тежина на слава, далеч отвъд вашето разбиране. Павел обобщава Божиите вечни цели в нашите смъртни ситуации в едно силно изявление. Павел ни казва, смъртта действа в нас, а живота във вас. 2 Коринтини 4.12 Апостолът много ясно заявява, ето е причината, поради която Бог ни предава на смърт. Той го прави така, че живота на Христос да потече от нас към другите. Ако позволим на смъртта да извърши делото си в нас, Христове живот ще се изяви в нас. И нашето свидетелство ще произведе живот във всички, които го чуят. Господ ни предава на смърт. Смърт за всяка поход, грех, амбиция, плът и гордост. Така че вътрешното ни естество да прилива с чисти, дареващи живот води. Той ни казва, смъртта, в която те заведох, е предназначена да донесе живот на хората около теб, само онзи служител, който е умрял за този свят, може наистина да носи христовия живот в своята сфера на влияние. Запомни, когато финансовите проблеми бушуват, когато физическата болка поразява, когато името и характерът са оклеветявани, всички очи са насочени към теб. Твоите колеги, твоето семейство, твоите брати и сестри в Христа, дори и непознатите те гледат и очакват твоята реакция. Какво виждат те да излиза от теб в такива времена? Виждат ли вяра, упование, предаване? Или виждат един отчаян, мърморещ християнин, който не желая да повери себе си на Христовата възкресителна мощ? Възлюбени, позволи на смъртта да завърши делото си в Теб. Позволи да премахне всичко, което прече на Христовия живот, да потече от Теб към другите. Кажи на Господа, татко, аз знам, че тези неприятности не ми се случват, защото просто си ми ядосан. Е те идват, защото Ти си опитваш да достигнеш до нещо в моята душа. Справи се с Него, Господи. Предай Го на смърт. И от тази смърт, донеси живот.